он я Мирбаев, музыкант, это им Приштин, это Кюрс Витин Джимия Пасмлет. На Витин Джимия Пасмлет, на факультете на музыки на Приштин, студентът е музикът, пианистът, седам аз много хам час е на пианът, на факултетът, на цен студиоен. Аз сега се въпрасвам това, че се подума документуни, нонсенс, ктирни, подалахи, ктирни вели. Да видим, че ми е пасмет на колонко, че кеча да работа цена поетан, още и е ту орвене женерота, вече кан ще им пропора. Еден необходим на чему, необходим на версу, необходим на екзукът. И ете на не онър. Подошме ги на всички писал общо. А да се думе ги на всички писал общо. Сашал на Меран Син фон фонит ме, дискуту писал общо. Меран Син, пик спори ме, мон думе, копту, че още не дод. Ама не не, а не лезу, пара всички. Вече студентът нукиле и от часа на пиано, при му штру, при му прегадител, при му артиста, при му жвилу, при му момат ми, на факултет. Целен как конкуру, целен поной нерв, че ще дош ми демуктен нерв, при му момат ми. Ела студентът е кара, кога ще ни проблем, че му шпе си пиано, трябва и му гест кроникът от боле, и он не штрушен, дързован лед. Калюн ор тала на кафетери Тилан Куп, че Тилан Куп пърка так си е, но кан аз ни грим, аз бол лед, аз дъшире. Пърме му бол башка да ме резистува, да ме реглука трудям. Нелим нирки, ки проблем, ти че дичам, ки нонсенс, аз си се повляш по това, че кио не намира иллюстран шумбук от проблемен е тъншъч низ, Косоваре, не видим ти ми е песна. Кю феномен ме кон дойдеш факултета на музики, с кио ще до Цветаре, кио ще до школа Филоре, кио ще до на Нчевери, институционата култура, институционат спорт, медиа. Ни театър, гигант, че га ме Косов, ку люят, не люят театроли, са чуват ед, по цилен тим нук ке чосе. Но ста да пъргаш ви. Наука не им понудизат.